Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем Криеница. А преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. За хората, които не знаят, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в Озон.bg. И да не забравите, че днес съм нажила в Facebook страницата ми, като най-вероятно ще започна по-рано, така че просто следете. А за хората, които не знаят как се играе тази криеница, нека обясня, така че да гледат клипа и да разбират какво се случва. Първо правило, абсолютно всички играем с изключени радари, така че да не се вижда кой къде е и кой кой е. Второ, имаме една определена зона, от която нямаме право да излизаме, а съответно днес сме избрали ето тази. Трето правило, за да загубя аз, те трябва да слязат от колата и да ме застрелят с пистолет, а за да спечеля аз трябва да оцелея 15 минути. Четвърто правило е, че нямаме право на супер коли. Това е, мисля, че абсолютно всичко. А сега ви пожелавам приятно гледане. Ама не ми говори така, веднага катни, какво правиш? Гледам как той върти, какво правя! Мистери? Арпи, дрехи. Василе, няма да качваш това, няма да върти. Алекс? Бро? Не, бе, слушай, го оставай това. Не иска бим! Ей! Айде! Върти! Кола! Айде, идвам и аз. Е, няма да е кола. Дрехи. Брат, лад! Е, сега гледаш ли? Аз ще взема колата, за първи път някоя. Бъгнал до клуб. Единствената жена, която жена не може да се нарече такава. Как ме изкараме, брат? Аз тук цъкнах преди фокуса. Ихи, доста как го завъртя, брат! Колата. За първи път някой. Да, мечтай си. И това дрехи! А, не, не чипове. Чип, окей. 15-ка е по-добра от дрехата. Шорт, искам да кажеш коя е истинската лисица. Кажи, че съм аз. Може ти винаги истинската лисица, махай си. Не знам, аз ма кефи повече. Аз съм това. Бах ти грозната е! Монстра ще спечели мистери. И какво ще ни даде? Кола, моля те. Мистери. Към 10 000 пари. Йоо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 oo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 
Добре. Така, настроям хронометъра. Тъмън е вечер. Така. Ами... 3, 2, 1, давайте! 15 минути. Абе, къде е Лестър, бе? Букук? Все да го няма Лестър. Не ми вдигна. Губе е разкапано мръсно. Абе, ето ме спряха да ме гонат вече. Оле-ле. Добре, че е и тъмно. Има хеликоптер, така ли? Защо има ли мейка, която просто си кара? А, и трябва да чакай. Във всеки, по някой помни къде Васил си преоблечеше дрехите? Той има само един магазин. Оста жена. И ме клони. В Санди, нали? Не, в Санди няма магазин, бе, Фокс. Фокс, ти си зонзоната. Не, бе. Не съм и зонзоната. Той Фокса не знае къде ходи. Горкичкия. Само да ви кажа, не говорете един върху друг, защото предния път половината клип бяхте мютнати, защото нищо не се разбираше. Абе, брат, кво е това на друсано NPC, бе? То наби спирачки без причина. Окей, значи някъде където има... Виждам един от вас. Търсете две коли близо една до друга. Еми, виждам един, който кара в туф на срещото и... Най-вероятно, черна кола, нали? Да. Черна кола, това съм аз. Ще включим фаровете. Фокс, между другото, не всички NPC-та карат с фарове. Търсете коли една за друга. Също има много такива. Каква тая е рандом полицейска кола? Мина цяла минута, не мога да повярвам. А, мисля при полицейската кола и не подгони полиция. Айде, а така един по-малко! Ужас. А аз как точно това реших да атаковам? Да му се не види... Мале... Да го подгони полиция. Добре, че не ме видяхте току-що. Аз съм в нивите подяволите. А! Не знам кой, ама...
Случайно да имаш нещо отзад? Да, това е някакъв монстър е това. Здравей. Здраво. Който да си. Има подгони полиция! А така! Крадец! Като ще крадеш коли! Значи ли знаме и тримата в коя зона сте? А, ние се местим в Оксу ли го френи? Да, знам, но горе-долу виждам къде сте. Бате! Полиция! Звъннах, нали, стърбахнах полицията, после си карам и една полиция влезе в насрещото и ме блъсна челно. Е, бахви майката скапана, бе! Вече ли ще направи така за... Скажи, виждаш ли хеликоптер някъде? Това е, да, за мене. Елате, елате, повече звезди искам. Мисля, че вижда някой от нас и затова мълчи. Чакай! Брат! Помислих NPC за някой от вас, изкарах си акъла! Това NPC караше до мен и ме блъскаше отзад! И как беше жена, брат! Как се те блъсната кола? Не знам дали имаме правилата да не ползваме някои неща, но майдете. Той може ли да ходи на това? Сърцето ми спря! Кой е в нивите с бял кола? Всички вие шумете, скапани ченгета, мръсни! О, да, майда. Това са полицаи някои... Капани полицайчета, гнусни! Брат! Кой ги е докарал тия куки? Чакай, що ме подгоних? What? И мен! Кой го гонят? Мене, вече. Не знам. Не, бе, ти ли си с джипче? Не, с руинърс. Някой от вас с джипче? Не. Аааа, Васил Майко гонят. Васил го гонят пред бензиностанцията горе. Коя бензиностанция? Пуска се! Фак! Не! Имам. Къде? Обърнахме се с колегите полицаи. Къде? Майка ти не ме стрелете, аз съм ми колега. Застъкнал съм. Джип. Монстър умря! На главния път на джип. Брат! Тъпи куки! Две звезди ме гонят! Беше с джипче, да. Напред! Кара по този дългия път, който към магистралата. Към магистралата кара. Майя в нивите, не знам. Не мога да го ида в нивите. Не го лъжам от тук в нивите. Не е в нивите. Не знам къде отива. Еми, ето го. Брат, махнете се, вукуци. Еми, отива към гонка. Ще обикара то чингел на около, бе. Разкарай се. Да си взема кола. Брат, едва 5 минути. Ти баваш ли се? И кухите са... О, тия ченгета, така ще ме... Монстре, давай, съгласен съм! Таксите до... Вцепа на кола. Само това мога... Айде, взимай му колата, бе! И чата отвори вече и всичко. Гъфа! Good luck, have fun! Не, бе, брат, как ме гонят без спрете, бе! Дори не съм в зоната, където има ченгета, бе! Как ме видяхте? What the fuck? Отивам да си... Аз си платих, за да не ме гонят и пак ме подгониха! Ей, аз да правих така, ето само 3 минути. Очи ме и блъснаха преди да ме подгонят. Гледай къде има полицай в Фокс. Оооо, няма ли джип? Чакай, някой от вас джип е? Черен джип. Капани мръсни! Окей, че е към магистралата. Към магистралата е. На магистралата е продължава на пътя, който е... Фокс, макни, лъжеш! Три моста, с който е за... Ето го! Фокс, лъжеш! Това е монстъра! Тука! Мост за влакове! Наляво! Наляво! Това ще бъде потно! Много. Зави наляво! Тихо. Това се удари, ес! Ес! Аз трябва да се самоубия. Чегетата го гонят. Мен ме гонят. О, не го виждам заради дървото. Благодаря, че ме изпомпи.
Добре, само не казвайте постоянно, моля ви се, че аз не мога да си кажа една дума. Виждате ме, като ме виждате всички, просто не казвайте къде съм. Външната част на града. Вътрешната, не лъжи! Тук имаше конус. Аз стигна, няма го стигна. Къде са? Надявам се. Трябва за това нещо. При къщите. Тя е обратно. Зави, зави! В нивите. В нивите, да? Айде бе! Няма как да ми си изкривиш. Ама да сме с твърде бавни количи да се измъкнеш се, нали знаеш? Аз само трябва и настигнеш и го. Ей, колата ми се изкриви на куче! Това се сбърза. Ето те! Айде! Айде! Не! Бутнете го във водата! Бутнете го във водата! Не мога, твърде съм бавен. А, самолети! Тия са за мен, нали? Чакат ме! Да се чупи от града! Облачаваме нагоре към изоставената сграда. Да, вътре в нивите в момента. А, но съм бавен на този път! Защо е толкова бавна тази тука? О, има мъгла сега! Фак! Пак е на ония път отвън. Моите задни светлини, изглазвайте ми светът още, Фокс. Не знам го. Той си изгасил светлините, обаче и малко го видам. Фокс е кьора! Аз се бя горе долу. Фокс е кьора! Седи моите кола светлини. ООО! Да, да, гледам, споко. Още ви гледам. Долетището е... Брат, какво прави аз, защо карам на две гуми? Не знам, ама си непрекъснато на две гуми. Да, направих два завоя на две гуми, брат. Изкарах си акъл, че се обърна. Ооо, скоро няма да го виждам. В нивите. При конските обори. Да, це е на нивите, при доматите. При краставици ти е, при чушки ти е. Аз съм бъд с някои. Аз не мога да се знае къде сме, просто виждам ниви. Кой ме е дитвар? На другия край, на един от краищата на картата сме. А, отия към магистралата. 9 минути! Абе, Фокс, ти за откъде ме гледаш, бе? А те не мога ми се измъкнеш. Виждам от тебе. А, ти си с хеликоптер ли, бе? Да. Аз съм този, дете следи. Аз мисля, че Фокса ме следи. Ама ти не ли слушаш какво говорим? Не! Къде, къде, къде? Тук съм. Айде, заклещихте го. Добре. Не смея още. NPC би го! NPC би го! Искам да ви кажа, ако сега избяга, не мога да го хвана. След вече е толкова гъста мъглата, че не виждам нищо. Давайте, давайте! Бутнете го в мантинелата. Ей, затова съм жип! Ей, затова съм жип! Окей, сега ще го виждам леко. На пътя е... Все по... Изглежда като сянка. Не мога... Аз съм шатла! Ой! Не! Няма да си измъкнеш. Не може, дай, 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 бързо. 10 минути вече! Няма да успее. Изпадаме да бъде по-хвана на тази къща. На нивите, на нивите. Айде! Айде, айде! Давайте, сега можете. Айде. Не, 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 не. Остава тук надолу, бе, брат! Бутам го, обръщам го. Ма той ми се движи. Някой да слежа и погубя! Не, не го обърна! Абе, брат, как ще се кача така? Добре, някой го... Не мога да набера нагоре, тук съм много бавен. Аз не виждам къде е. Добри... Значи на планините са. И знам магистралата, на магистралата. Да, на магистралата в момента. Ето тука, дайте, някой да слезе! Не мога, не мога! Стига сте ме чукали, бе! Мата ми е полумъртва. Ей! Ай, не, лад, скоро ще обре, нивите, давайте! С какъв акъл си взе това нещо? Щото знам, че е джип и щото е високо. И бавно. Ааа, идеално е. Абе, къде не мога да го хванеме толкова. Айде, пробърна се. Не, не се. Фак. Ама руинъра тук е долу, не върви. Аз ще забавка на... Брат, толкова съм очукан, че направо ми е лошо. Давай, давай, давай. Давай вътре. Точно това искам. Не, дайте, дайте. Не, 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 не. Няма да се измъкна. Аз не го виждам, наистина. Аз го виждам. На главния път е. Оле, лека, виждам. Ави по моста. По-наниско, шадо. По моста. Окей, аз виждам го. Военни хеликоптери! Полиция, помогнете ми! Менем си колата, хора. Продължавам в нивите, в нивите. Не виждам! Бите! Мусе, ти трябва да го върни. Зас също трябва да сме на колата. Моята е много зле. Аз го гона. Кажете къде, кажете къде. Ами в нивите при белите неща, да. Добре. Това тук не знам дали мога да се чуя, няма да рискувам. Виждам го.
Ма много се хузгам. То руинар. На нивите все още е. Добре! Не! Още не съм тръгнал. Отива към главния път, отива към главния път. Отива към главния път, точно до летището. На главния път наляво. Идеално, идеално нещата. Тук може да се сменил. Отива на летището е. Така. Продължи напреде. Добре, къде? Обратно на пътя, който върху към моста. Отива към моста цяста града. Ау! Монстри! Ау! Беше толкова близко! Не, сериозно ли? Брат, колата ми дими! Не! Отмъщение! Отмъщение! Шорт, качи ме! На пътя, зави наляво! Ми знам го. Колата ме пуши! Спри ме! Да! Трябва да го обърнете и някой да го застреля 5-6 пъти. Да, 5-6 пъти, Фокс, изнагляваш! Къде? На пътя. Отива към главния път. Отива към главния, да. Зави наляво в оффрода. Кво е това? Алелуя! Айде през бункера! Скочи през бункера! Ето го! Връща се! Да, връща се обратно към пътя. Да, към пътя се връща. Къде? Никъде лъже! Зави наляво. Монстре, трябва ми виждаш хеликоптера, ще знаеш къде. Отива към брега. Да, на горния път. Точно до канализацията. Още. Ай! Кой лети там? Монстре! Бръж! Да! Той е на брега! Точно на брега, ето тука! Виждам го вече. Давайте, правите го! В нивите от тия, нали? 40 секунди! 40 секунди! Не! Ай, сте руинър, как? Бате, мост, просто та пожарна, бе! Давайте! Някой не го забърти само един път и ще го убием. Да, трябва ви да се опитаме. Да се опитаме, аз съм жив. Кухите пак! Опитай се, задължително. Удари се! В момента на брега. Окс, ти си! Водата! Защо кухите? Кой ме пръска? 10 секунди! 10 секунди! Дай, Фокс, разбивай се! Не можах! Крибак! Не, аз имаше как да завина! Кой е с полицейската кола? Никой! NPC! What? Добре, оцелях! Официално оцелях! Не мога! С хеликоптера! Аз имам идея! Виждам го на летището е! Началото на летището! Не брат, тия купти не мога кара! Къде? Аз не мога да се забия в него по дяволите! Фокс, не дей! Дайте! Бяга, пеша, обърна хеликоптер! Не! Алекс ме уби, исках да се кача в хеликоптер! Нищо! Все пак успях да оцелея, брат. Исках да се кача и да излетя. За малко. Не вярвах, че ще оцеля, между другото. Това беше ненормално. Може би към 6-7 минута ме откриха и през цялото време бягане. Нямаше и секунда, в която не спряха да ме гонят след това направо. Не знам как успях да оцеля, колата ми се потруши и много се радвам, че не изпуши. Ако и на вас клипът ви е харесал, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите пълни коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Ба-бай!